Здравейте, приятели, аз съм Мими и както вече сте разбрали от заглавието, днес ще ви показвам нещата ми на Сой Луна. Да започваме. Първото ми нещо на Сой Луна са ето тези стикери. Да, има още, които са в... Ето ги и другите два стикера, които не са изпаднали от книгата. Да. Следващото нещо на Сой Луна ми е ето тази книжка за оцветяване. Да, която е с тези стикери. Аз просто не съм си ги залепила в книгата, за да мога да си ги запазя за по-дълго време. Следващото ми нещо на Сой Луна е книгата Аз съм Карл Севиля. Много интересна, съм я прочела цялата, но до тук ми е доста интересна да я чета. Следващото нещо на Сой Луна ми е моят личен дневник. Аз съм свободна, аз съм си аз. От издателство Egmont струва 11,90, а аз съм Карл Севиля струва 14,90. Следващото нещо на Сой Луна ми е творческият бележник, който е на издателство Egmont и струва 7 лева. Следващото нещо на Сой Луна са ми ето тези бижута. Едно герданче тук с луна, една гривна с луна и 3 пръстена. На това му падна снимката, но тя не беше и на луна. Беше с някакъв надпис. Ето ги двата пръстена на луна. Те бяха опаковани в тази опаковка, но аз я запазих, защото е на Сой Луна. Да. Следващото нещо на Сой Луна ми е ето тази чанта, която ми я купиха вчера. Прав онзи ден ми я купиха, като бяхме на почивка в ТТВ. Да преминаваме към следващото нещо. Следващото ми нещо на Сой Луна е ето това списание, номер 3. Номер 4 мисля, че вече е излязло. В това се разказва за Луна, а пък в номер 4 мисля, че се разказва за Симон, а в номер 1 за Тамар. В номер 2 не знам. Следващото ми нещо на Сой Луна е ето този плакат от Задкулисите 1. Ето го и Задкулисите 1. Следващото ми нещо е ето този плакат, който е от Задкулисите 3. И ето го и самото списание. Следващото ми нещо е плакатът от Задкулисите 2. И самото списание Задкулисите 2. Да, следващото ми нещо е ето тези два подписа от Карл Севиля и Роджеро Паскуарели. Имаше един детски концерт, няма да кажа в кой град, беше в България, който е бил да е бил, няма да кажа в кой град е. И пишеше изненада и аз, нали викам изненада, може да е някоя българска телевизия или нещо такова. И Карл Севиля и Роджеро Паскуарели застанаха на сцената и после дадоха автограф. Да, следващото ми нещо на Сой Луна е ето тези стикери от Задкулисите 1, 2 и 3. И ето това, този стикер албум, на който ще направя отделно видео. Какви стикери съм събрала и защо вече не ги събирам. Да, има още две последни неща на Сой Луна. Имам една чаша, която е от татка в кухнята, но тя е счупена и няма смисъл да ви я показвам. Следващото ми нещо е ето тази рокля на Сой Луна, която не си ми е къса, просто я нося отдолу с бял клин. Да, за да ми е по-удобна. Тя е в комплект с този шал. Да, не беше много скъпа, някъде около 40 лева. Има си въжълто, но аз харесах повече бялото. И последното нещо на Сой Луна ми е ето тези тежки кънки. Да, на Нина са. Не са точно от филма Сой Луна, но просто са точно като кънките на Луна, просто има надписи Нина и не са. И тук пише Нина, а не Сой Луна. Да. Аз ще проверя дали случайно нещо не съм пропуснала от нещата ми и ще превършваме с клипчето. Имам и тези две списания правилно, те не са населени, така че за малко. Това беше всичко от мен.